А? И съвсем ми се скуби тая камера. Така ли? Да, само да кажеш, че за тези и след това и снимаш. Аз си купих, за да снимаме Сашик, не толкова, не просто за да течи, за да снима с нея. И Сашик и тебе, разбира се. Въобще да снимаме не само Сашик и тебе, ами да походиме някъде да снимаме. И на ски, да. Сашик в дясно кари, Сашик. Ей там в дясно кари. Аз ще върна да помогна дядо. Добре. Айде. Айде. Дядо. А? Карай вдясно. От другата страна, там. Карай от тази страна на жълтата лента. Карай от тази страна на жълтата лента. Спри сега, спри. Спри, Саши. Спри. Да, е там, дай.